Случвало ли се в игра на карта да ви трябва една единствена карта, с която да допълните ръката си и да спечелите парите? Примерно в игра на дроу покер имате асо, имате двойка, имате и четворка, имате и петица, каро, имате почти стрейт флаш. И естествено ми трябва една единствена карта, трябва именно асо. Тройката, каро ми трябваше. Точно за това говорих между другото. И естествено не ви трябва дамата каро, а тройка, нали? Тройката каро. Сега имах предвид нашия късмет. Не е никакъв шанс да получим тази тройка в ръката си явно. Много по-вероятно тази тройка да е някъде в средата на тестето. Знам дали може да видите, я цепих някъде в средата. Съответно не е някъде отгоре на тестето, нямаме тройка. Имаме тройка пика, но не тройка каро, естествено. И на дъното нямаме друга тройка каро, нали? В случая виждате няма. Нали? Тройка купа, но не и тройка каро. Нали? Така де, единствената тройка е някъде в средата на тестето. Нямам достъп до нея карта. Нали? И съответно картата е някъде в средата и нямам достъп, но в игра на покер може да теглиш карти. Нали? Може да отстраниш карти и да теглиш. И аз съответно тегля именно тази тук. И всъщност вече нямам тройка каро в средата на тестето. Всъщност нямам никъде в тестето. Ако погледнем тестето, ще видите, че в него вече няма тройка каро. И имаме тройка купа от по-рано, ако помните, нали? Но нямам друга тройка каро. Нали? И благодарение на това правило за тегляне, успях да се довърша моята ръка стрейт, т.е. с тройката каро. Бих казал, че това е доста впечатляващо.